Обичам тихи и спокойни офисни пространства, особено такива, в които има повече зеленина. Тук е такъв случай. Това е София Airport Center. Не им правя реклама, просто ми харесва как си организирали нещата. Имат тази вътрешна закрита зимна градина, да наречем, която може да се използва и през лятото, благодарение на добрата им климатизация. Но, какъв е повода да съм тук? Поводът е, че една от двете български компании, авиокомпании, които наскоро станаха членове на най-голямата международна асоциация изобщо в авиационната индустрия, IATA, Организацията на авиокомпаниите, станаха нейни пълноправни членове. Това стана в края на миналата и началото на тази година и сега една от тези две авиокомпании, българската Fly2Sky, приветства тук в София регионалния представител на IATA за Централна и Източна Европа, за да получи официално своя сертификат като пълноправен член на тази организация и ние ще ви направим съпричастни на атмосферата от това събитие. А след това, само единствено за нас в авиошоу, ще разменим няколко думи с регионалния представител на IATA, Анка Пахедян, която пристигна тук специално от Румъния, не само за това събитие, а и за да ни представи резултатите от едно много интересно проучване, анализ на средата по отношение на авиационния бизнес в България. Резултатите от които обаче са много интересни и обнадеждаващи, така че останете до края, за да разберете за какво става въпрос. Ще кажа, че днеска лавровия венец отива логично при господин Лавринов и към неговите шефове, естествено, защото вие Fly2Sky ставате третата организация в България, третата авиокомпания, която получава това отличие да стане член на IATA. България като член на IATA и всички авиационни процеси, които са се случили до сега, винаги показва и се бори да бъде сред водещите членки и сред водещите компании в световен мащаб, било с иновациите, които сме предоставили на пазара, било с това с какви самолети оперираме, било къде оперираме. 350 members. It's an extremely nice number. We started 80 years ago with 57 airlines who were establishing the International Air Transport Association, and now, after 80 years, we are welcoming the latest member. Радвам се, че екипът продължава да расте, да надгражда и е част наистина от авиокомпаниите, които изграждат стандартите. Анка, здравейте! Много се радвам да се видим тук в София и с добър повод. Наистина, ние сме тук, за да посрещнем най-новия член на IATA, номер 350. Това е най-новата авиокомпания, която влиза в организацията Fly2Sky. Тя стана третия член на IATA в България и 12-тия в нашия регион на Централна и Източна Европа. Кои са другите две авиокомпании от България, нови членове на IATA? В България имаме, разбира се, България Air, националния превозвач и още един нов член, но от миналата година това е Electra Airways. Знаем, че тези две авиокомпании от България са чартърни, които предоставят и ACMI капацитет и услуги за други превозвачи. Какъв е средно процента на авиокомпаниите, членове на IATA, които предоставят такива услуги и не са така наречените традиционни превозвачи? Сред нашите членове има интересна смесица, защото от 351 членове вече представляваме почти 80% от международния въздушен трафик. Имаме и лоу-кост превозвачи, имаме традиционни авиокомпании, имаме само ACMI компании, чартърни превозвачи. Делът на ACMI не е толкова голям. Не може точно да се каже, защото дори традиционните авиокомпании някой път предоставят ACMI услуги. Знаем, разбира се, че IATA е и най-голямата и най-влиятелна организация в авиаиндустрията в целия свят. Какви са ползите и предимствата на такова членство, от което сега ще се възползват и новите членове от България?
will be provided from this membership. Освен международното признание, защото да станеш член на IATA, трябва да преминеш през няколко много детайлни проверки. Имам предвид IOSA, стандарта за авиационна безопасност и оперативна надежност. Задължителна стъпка за всяка авиокомпания. Той се признава в цял свят. От почти 600 регистрирани в IOSA авиокомпании е голяма част да включим и тази. Призната е и е много добре за ACMI бизнеса на авиокомпаниите. Значението на тази проверка всъщност е да удостовери, че авиокомпанията е стигнала най-високите стандарти за безопасност на операциите и полетите, нали така? Да, точно така. Още една полза да станеш член на IATA е, че работиш заедно с другите авиокомпании и членове за оформяне на приоритетите на индустрията. Защото мисията ни е да оформим ръста на бъдеща устойчива, безопасна авиоиндустрия. Такава, която обогатява целия свят и създава свързаност. Свързва отново семействата и всички ползи, които проистичат от авиацията. Знаем, че в момента авиоиндустрията е изправена пред сериозни предизвикателства, особено след пандемията, пък и сега, когато се увеличиха многократно пътуванията с самолети, се появи липса на капацитет. Имаме проблеми с доставчиците, с самите производители на пазара за нови самолети. В такава среда как IATA подкрепя индустрията и авиокомпаниите, за да могат те да продължават със своя растеж? Имаме някои програми в тази посока, например MRO Hub. Това е специално създадена програма, един инструмент, базиран на интернет, където може да намерите точните части. Има и някои програми, свързани с безопасността на полетите. Бих споменала също и програмата Turbulence Aware. Това са данни, които командирите на полети споделят. Отнасят се за техните полети, особено зоните с някои параметри на турбуленция. Where the captains are sharing information about their flight and especially the zones with certain parameters of turbulence. Това много помага и с регулаторната организация и съответните агенции по света. В Европа съответно е ЕАСА, в Съединените щати FAA. Така може да се оформи и регулаторната рамка, нали така? Точно така, допълва работата им. Защото всъщност тези продукти не са търговски. Те са по-скоро информационни продукти, които предоставяме на нашите членове, авиокомпаниите. Днес всъщност ме изненадахте с един нов документ на IATA. Той е свързан с ролята на авиацията в България. Но за авиосектора като ефект върху икономиката на страната с доста конкретни цифри всъщност. Това всъщност е доказателство, че авиацията остава една от най-важните индустрии и тук у нас. Това не е феномен, който е специфичен само за България, а за целия регион. Нали? Правилно разбирам. Ние не сме остров, ние сме малки, трябва да си го кажем. Региона е малък. Изключителен е фактът, че България има 3 авиокомпании и членове на IATA. Много необичайно е също, че имате толкова много авиокомпании регистрирани у вас. Чух, че са 8. 8 авиокомпании с оперативен сертификат в България. Стойността на авиотранспорта в България е 2,7 милиарда долара. Това е приноса на сектора към брутния вътрешен продукт на страната. Това е 2,5% от брутния вътрешен продукт. В сектора са заети 104 хиляди души. Това не е голямо число, но за страна като България това има значение. Дори е много голямо число за страна като България, особено като имаме предвид цялата ни транспортна индустрия. Всъщност ние разчитаме главно на сухопътен транспорт и тези големи числа поне ме изненадват. Приятно съм изненадан. Какво означава това за бъдещето? The numbers that you're presenting. So what that means for the future? I can share with you Мога да ви кажа, че броя на пътниците, международните пътници, които са излетели от София миналата година, са над 5 милиона.
Международните пътници, излетели от 4 главни летища в България. Това ви прави 57-я по големина авиационен пазар в света. Това не е много, но е средно и е добре. И при това вие имате добри традиции. И къде сме в Централна и Източна Европа? В Централна и Източна Европа сте пети, но сред членовете на АЯТА вие всъщност сте 1/4, защото имаме 12 авиокомпании, членове на АЯТА в нашия регион на Централна и Източна Европа. Това определено са и добри новини за нас. Много, много добри новини. Както ви казах, днешният ден е много щастлив. Много се радвам, че дойдох да приветствам Fly to Sky, най-новия ни член. Също и Electra Airways, с които ще се видя утре, за да им предам официално сертификата за членство в АЯТА. Продължавайки авиационната тема, защото се натрупаха много събития през последните няколко седмици, ви показах други интересни кадри от едни прелитания над океана, доставка на нови самолети и заводи за производство на самолети. Сега ще се върнем малко към по-административната част на авиацията. Благодаря, много е приятно да разговарям с вас. Разговора ми с още един много специален представител, който даде пак такова ексклузивно интервю специално за нас. Това е Кендис Макгроу. В момента тя е председател на управителния съвет на Световната организация на летищата Airport Council International, а преди това е била главен изпълнителен директор на летището в Синсинати. Така че човек, който много разбира от този бизнес. С нея пък разговарях по време на Aviation Event, който се проведе в края на март месец в румънския град Клуж. Candice, thank you so much. Кендис, много благодаря за това интервю, защото то ще е първото не само за българска телевизия, но и за Bloomberg. Радвам се, че бяхте и сред говорителите на тази конференция и поздравления за новата ви роля в ACI World. Вие сте първата жена начело на тази голяма и много важна международна организация. С какви нагласи поемате контрола? Спокойно можем да го кажем така, на повечето от летищата по света. Беше чест да бъда избрана на този пост. Председател на борда на директорите на ACI World. Това е професионална организация, представляваща 95% от търговските летища по света. Това е голяма чест, но и голяма отговорност. Да бъда първата жена председател също е голямо удовлетворение, но и голяма отговорност от този избор. Дори за ACI ситуацията в света към момента е доста турбулентна. Каква ще е ролята на подобна лобистка организация за успокояване на обстановката и поставяне на нещата в правилна перспектива? ACI е организация, която обхваща 5 региона по света с главна квартира в Монреал. Задачата на ACI е да бъде координатор между тези 5 региона, да търси допирани точки и да въздейства върху регулаторната работа най-вече на ниво ИКАО. Да защитава интересите по теми като декарбонизацията, ролята на безопасността, политиката за слотовете, намиране на решения за привличане на повече хора в сектора на авиацията. Мисля, че хубавото на организацията е, че обединява заедно хора от целия свят, които мислят и работят как заедно и ефективно да решат проблемите на авиационната индустрия. И честно, как ускорявате процесите на развитие на технологиите, как ускорявате развитието на дигитализацията и безпроблемната работа с пътниците. В момента целият бизнес, в частност въздушното пространство и летищата и може би на първо място в Северна Америка, става все повече и повече претоварен. А от началото на тази година падна и сянката на няколко последователни инцидента, които на свой ред хвърлиха светлина върху проблеми, които изпитва цялата индустрия. Та, как адресирате тези проблеми специално в Съединените щати, защото в Европа системата е доста по-различна и ще говорим за нея по-натам. In the US in particular, because in Europe there is a much different system in place and we're going to talk about it later. Нека да говорим за безопасността в авиацията. Знае, че това е темата, за която говорят всички. Безопасността на системата и на пасажирите е приоритет номер 1 за всички авиокомпании и със сигурност всички летища.
ACI World в това отношение е ангажирана с разработването на повече програми за обучение и рефокусиране върху безопасността. Аз оценявам допълнителния фокус, който тези инициативи хвърлиха върху индустрията, но тя продължава да бъде най-безопасната и ние ще направим двойно повече усилия за поддържането на техниката, за спазването на процедурите и за поставяне на правилните хора на правилните позиции, за да гарантираме безопасността на пътуванията. In the right positions to ensure that we're doing all that we can to keep passengers safe. Съгласна ли сте с твърдението, че претоварването на летищата и районите около тях е може би един от най-сериозните проблеми за безопасността на полетите в наше време? Не зная дали е претоварването на летищата и мисля, че е съвкупност от множество фактори. След пандемията имаше много пенсионирания и оттегляния на хора и тогава бяхме една много тиха индустрия. Сега всичко отново ври и кипи и има нов персонал, който се включва на всички нива, включително в ръководството на въздушно движение, нови пилоти и така нататък. И става въпрос за това всички отново да се почувстват в зоната си на контрол по отношение на увеличения въздушен трафик. Връщайки се към пандемията, и вие можете много добре да се поставите в тази ситуация, защото сте била на предна линия по това време, като ръководител на летището в Синсинати, което продължи да работи, макар и не на 100%, но много повече от останалите летища заради големия карго бизнес там. Та поглеждайки назад, оценявате ли като грешка от страна на операторите, авиокомпаниите и индустрията като цяло, това, че бяха освободени толкова много хора от работа и че този човешки ресурс сега няма откъде да бъде компенсиран, когато пък е толкова необходим? Ситуацията при мен в Синсинати беше по-различна, отколкото на повечето летища в света. Имахме късмет, че не трябваше да уволняваме никакви работници. Това беше ключовото ни послание към тях, че ще намерим начин да запазим всички на работа. В Синсинати сме благословени, че имаме огромни обеми карго трафик. И докато броя на пътниците ни се срина, както навсякъде по света, обемите товари всъщност се увеличиха. Та сега е лесно, както казваме в Щатите, от гледна точка на диванния квотърбек, да се чудим дали сме взели правилните решения. Мисля, че тогава всеки е взел правилното решение за себе си на база най-точната информация, с която са разполагали. Вярвам, че сме си научили урока от това. Надявам се да няма повече глобални пандемии. Но знаете, в бъдеще ни предстоят неочаквани ситуации и се надявам, че сме научили някои уроци за задържането на качествените професионалисти в нашата индустрия. Да, и аз се надявам всички да са си написали домашното. Но ето сега нямаме пандемия, но сме изправени пред друг тип кризисна ситуация с началото на търговските войни, които дори не стартират, а вече започнаха. Да, мисля, че вече се разгорещиха. Именно. Как се справяте с тази ситуация? Защото това се е случвало и преди. Научили ли сме се от грешките си или сме на прага да ги повторим? Или пък правим нови грешки? Не знам, надявам се, че ще се вгледаме в историята. Историята само е доказала, че свободната търговия само помага за подобряване на икономическата среда. И се надявам, че здравия разум ще надделее и ще разбере, че това земно кълбо е вече толкова взаимосвързано, че трябва само да улесняваме търговията и придвижването, за да растат икономиките на всички ни. Да, и аз не бих искал да обвинявам никоя конкретна администрация по света или тази в Съединените щати, но все пак, не мислите ли, че точно сега има необходимост от един много по-трезвен глас, който да съветва администрациите, че авиацията е много важна част от глобалната икономика и от сигурността? Вижте, има много вяра, че около масата все пак има разумни хора, които съветват администрацията във Вашингтон за значението на търговията и пътуванията. И вярвам, че администрацията ще осъзнае важността на дела от брутния вътрешен продукт. Не само в Съединените щати и глобално, който авиацията и пътуванията имат по отношение не само на икономиката, но и на заетостта и свободното придвижване. И мисля, че умните глави ще надделеят с времето, ще се успокоим и нещата ще се върнат на мястото си. And I think, cooler heads will prevail over time, I would hope, and things will settle out and we'll get back to a new normal.
Сега за малко да сменим местата и да седнете на мястото на пасажера. Знам, че сте пътували доста дълго, за да стигнете до тук в Клуж-Напока, в Румъния, от Съединените щати. Какво беше преживяването ви с различните авиокомпании и летища по време на този дълъг път? Нужни ли са сериозни подобрения или вече наистина живеем в 21 век по отношение на качеството на услугите и преживяването на пътниците? Благословена съм да пътувам по целия свят и мисля, че няма по-вълнуващо нещо от качването на самолет, нали? Намираш се в този цилиндър, който ще те изстреля до другия край на континента или на света и след няколко часа си на съвсем непознато място. Но можем ли още да подобрим преживяването на пътниците? Със сигурност да. Мисля, че трябва да улесняваме все повече процесите по отношение на документацията, на дигитализацията и тъй като всички работят върху това, ще стигнем и до там. Ние работим за това да има сътрудничество между летищата, авиокомпаниите и правителствата, какви документи са необходими за пътуване и как да улесним процеса с повече електронни зони за достъп, които са страхотни, нали? И колкото повече подобряваме тези услуги, толкова по-лесно ще е пътуването за напред. И каква ще е ролята на дигитализацията в тези процеси, като част от нея в недалечното бъдеще и на изкуствения интелект? И това е впечатляващо, нали? Особено, що се отнася до ролята на биометриката и симбиозата и с изкуствения интелект. Снощи говорих тук с едни от хората, които са експерти в тази област, а за мен не е достатъчно позната. И ги попитах повече ви впечатлява или ви плаши всичко това, което идва с развитието на изкуствения интелект. Човека каза, че само се впечатлява и очаква с нетърпение развитието. Аз ще съм малко по-предпазлива, но в същото време осъзнавам как всичко това ще ускори промените, които ни предстоят. Важно е какво ще правим и как ще използваме цялата тази информация в интересното бъдеще, което ни предстои. И в крайна сметка доста по-безопасно благодарение на това. По-безопасно, да. Мисля, че с времето ще се разчита повече на акуратността на машините, отколкото на някоя човешка грешка. Означава ли това, че ни предстои голяма трансформация в това как индустрията мисли и изглежда? Мисля, че ще има големи промени и ние ще трябва да се адаптираме към тях. Авиацията е интересна индустрия. Тя е млада индустрия, която се разви толкова много за толкова кратко време, именно благодарение на възприемането на технологиите и на начините, по които можем да ги накараме да работят за нас. И се надявам, че няма да сме толкова късогледи, че да не продължим или да забавим внедряването на тези технологии. Относително млада, да кажем, че вече е на над 100 години. Да, но като се замислите за 100 години от коня до колата и после до самолета и къде сме сега в сравнение с първия полет на Кити Холк преди 100 години. И вижте колко е свързан сега светът. Кой би си помислил, че някой от Синсинати ще се събуди една сутрин и след няколко часа ще е прекусил половината свят, за да участва в среща с още много други такива хора, за да обсъждат тази магическа индустрия. Да, точно така. А в момента се случва още едно вълшебство, особено през последните няколко години и десетилетия, и това е начинът, по който хората говорят и възприемат равенството на работното място. Като първата жена начело на тази толкова голяма и важна организация като ACI World, много искам да ви попитам за ролята на жените в авиацията. Защото виждам много жени от новото поколение менеджери, които вършат чудесна работа. Не само като менеджери на летища, но и на авиокомпании, а и в самия кокпит. Да, като адвокат на тези равни възможности, къде виждате бъдещата роля на жените в авиацията? Има ли заплаха за тези разбирания за равенството, която да идва от всичко, което се случва по света и най-вече на политическата сцена и от определени политици, разбира се? Вижте, мисля, че жените са способни, компетентни лидери, които винаги са били способни и компетентни да вършат качествена работа. Беше просто въпрос на достъп и възможност да се получи място на масата. Сега, когато имам мястото си на масата, моята роля е да привлека повече жени и да създам единно пространство.
Същото важи и за цветнокожите, други групи в неравностойно положение, които традиционно не са били в тази индустрия. Това е прекрасна индустрия, която се нуждае от компетентни, способни хора от всякакъв происход, от всички сфери на живота и е просто въпрос на достъп и способност да се докажеш. Така че тази индустрия беше много добра към мен и възнамерявам да се уверя, че жените и другите групи в неравностойно положение, традиционно в неравностойно положение, все още имат място на масата. Да, за съжаление, все още виждаме пречки на административно ниво, особено в Съединените щати, но също и тук в Европа има липса на разбиране като че ли. Вижте, много се говори за политическо късогледство. Не знам защо думите DEI, разнообразие, справедливост и приобщаване, станаха толкова политизирани. Всичко, което е идея за привличане на компетентни хора. Никой никога не се е застъпвал за това некомпетентен човек да седне на масата. Въпросът е само в това, че традиционно жените или някои малцинствени групи не са получавали достъп. И всичко, което искаме да направим, е да се уверим, че хората имат способността да се докажат. And all we want to do is make sure people have the ability to prove themselves around the table. Предполагам, че много хора, лидери и политици пропускат смисъла тук, защото не става въпрос за даване на достъп на някой, който е неспособен, а по-скоро обратното. И вместо да популяризираме така наречените традиционни ценности, трябва да помислим какво представляват тези традиционни ценности. Те трябва да бъдат равни и да дават на всеки равна възможност да блесне. 100%. Мисля, че това е което всички искаме. Никой никога не се е застъпвал за повишение на някой, който е некомпетентен. Със сигурност никога не бих насърчила това. Но всяка жена лидер, която познавам, всеки човек от малцинствена група в неравностойно положение, който седи на масата, е заслужил своето място. Те са се доказали като компетентни лидери. И аз се надявам, че няма да се отвърнем от това да дадем шанс на хората да се докажат. Има един израз най-добрите и най-умните. И това, което искаме да гарантираме, особено в тази индустрия, където се отнасяме към безопасността на пътниците толкова сериозно, че трябва да се съсредоточим върху нея. Имате нужда от най-добрите, най-умните, за да се съсредоточите върху доставката на хора и стоки от място до място по безопасен и ефективен начин. Не на последно място регулациите. Смятате ли, че сега ще бъде още по-трудно да се хармонизират разпоредбите между различните региони по света? Мисля, че това е трудна задача. Винаги е било трудна задача. И този възход в световен мащаб на подновения национализъм не знам дали ще бъде вреден или полезен за това усилие. Надявам се, че и тук разума ще наделее в един момент, за да се умеем да хармонизираме тези регулации и да гарантираме свободен достъп на всички до авиационния пазар. That reason will prevail at some point. I don't know when that we have to harmonize these regulations. Изглежда ми като да е трудна задача за всички в сектора. Точно в това ще бъде и ролята на ACI, нали така? Ще е трудна за всички, точно така. Това е ролята на ACI, да бъде глобален защитник на летищата, нашите пътници на международно глобално ниво, особено преди КАО, която мисля, че разбира това и е страхотен партньор на ACI. Сега е просто въпрос на включване на всички политици в този процес. Абсолютно. И наистина се надявам да видя подобрена свързаност между континентите, а не спад, на който сме свидетели в момента. Вижте, мисля, че подобрената свързаност води само, честно казано, до възможността да пътувате и да виждате различни култури, различни места, различни хора. Светът става много по-малко страшен, когато седнете и можете да изпиете чаша кафе с някого, да го попитате за семейството му. Без значение къде съм била по света, хората просто искат едно и също нещо. Те искат по-добър живот за себе си и децата си. И когато започнем да разбираме това, мисля, че светът ще стане по-добро място. Това прави авиацията. Наистина, знаете ли, това е нещо като националните ястия. Авиацията може да помогне за постигането на световен мир. Въпросът е да се разбираме като хора. Точно. И това ни дава сила. Да, това ни дава сила. Кендис, много благодаря за това интервю.